чувство е наистина уникално. Не мога да повярвам в първия момент, че вкарах дебютния си гол. Все пак съм на 15 години професионален гол. Наистина съм много радостен и продължавам същия дух. Ще играеш на финала и срещу Левски сега? Да, подготвяме се за финала. Смятаме да спечелим трета поредна купа и да се утвърдим като един от най-добрите набори.